Ето тук ще ви покажа новогодишната елха, как е запазено живо дървото. Виждате, все още блести. Тук виждаме и хо-хо-хо на дядо Коледа чорапчето, заедно с каляската, която е много блестяща и цветна. Тук е много така голям този коледен чорап. Но от всичко бих казала, че най-интересна е елхата, как се запазват всяка година жива и само с едни коледни лампички.